Не, няма да май беше. Що? Не ти бе, кучето. И ти не. Чай. Значи аз може да напиша. Надявам се, че не се записва това. Здрасти, време е за втори епизод на iBlog подкаст. Събрали сме се отново хубави хора само. С мен отново е Станимир Георгиев. Имаме един много специален гост, който е арменския поп ли да те или как? Твитър величие имаме. Звезда от Twitter с арменски происход. Може би първо трябва да дам думата на гостите и след това да продължа аз. Аз съм същия, който беше на гости предния подкаст. Станимир Георгиев, Стан Георгиев, JMB Стан. Значи Лондон Бок съм познат в Твитъра, арменския поп. Нищо интересно около мене. Нормален човек съм си. Разпоредени, гювенди. Общо Твитър по цял ден. Нищо особено. Нърдски работи. Може би първо трябва да обясня, че имахме много технически проблеми преди да започнем този подкаст. Първо имаме една тава с суши пред нас, която вече е наполовина. Второ, 1 литър уиски, който също е даже под половината. И в крайна сметка имаме 16 лаптопа, 3 iPad-а, 16 микрофона, да, и в крайна сметка не можахме да направим нищо да работи. И в момента си подаваме един микрофон и сме се сгушили на един друг, за да може да ни е по-лесно, но в смисъл това са рисковете на професията и... Да, романтично е, за вас го правим, цевика. Във втория епизод на iBlog подкаст ще си говорим за ивента на Apple, който мина, в смисъл доста голям беше, за iPad mini, за премиерата на iPhone 5 в България и за Nexus 4, 7, 10 и така нататък. Ще си говорим за култовата снимка на Еленко. Искам да знам как му хрумна. На Еленко коя снимка? Някаква нова? Стоят пред офиса на МТЛ двама души. Опашка. Да, огромна опашка има пред МТЛ. Огромна, да. двама. Отчаяни. Не е малко двама. МТЛ... Че има колко бройки има, Павка? 300. 300, двама е над 1% горе-долу. Почти 1%. Значи днес вече не, но беше 2 ноември 2012 година, датата на която Apple е позволил, дал е благоволието си на нашите мобилни оператори да пуснат iPhone 5 в България. Най-интересното е, че аз нямам iPhone 5 все още. В смисъл, не съм си го купил, навсякъде свърши, задействах някакви връзки, не успях да си го получа и така нататък. Това е без значение, но следя в Twitter разни хора, които вече го имат. Нали, за Еленко и Момчил говоря. И те по всякакъв начин с всеки втори твит се опитват да оправдаят покупката си. Може би ние сега също ще се опитаме да я оправдаем. Аз съм сигурен, че има толкова много за оправдание. Това е цял един нов ред. Нов ред икони. Вие можете ли да си представите колко много е един нов ред икони, който може да се закрие по всяко време от Notification бара? Това е епик. Не знам, Алек, кажи нещо, защото аз се изчерпвам с iPhone 5. Какво да кажа, това си е сериозна дължина вече. В смисъл, 4 инча си е сериозна работа. Доста много нови неща може да покаже. Снимаш, примерно, почти цялата Айфела кула нагоре, представи си, какво добро. Иначе снимаш половината. Кое е това? Също така 4 инча си мисля, че в Китай е един значителен апгрейд. Не непременно в телефоната. Да прекъсна разговора, отива на смисъл на грешната посока, да. Нека първо си говорим за ивента на Apple, който мина. Те обявиха адски много неща на въпросното събитие и Станимир съм сигурен, че ще ги разконспирира всичките и ще ги нареди и така нататък. Но да започнем, в смисъл да говорим първо за този ивент. Не, първо беше 13-инчове MacBook Pro и като цяло тенденцията на Apple да вкарват високорезолюционни дисплеи в лаптопите си. Мисли ли, че има смисъл от това нещо и в смисъл, че оправдават цената на лаптопите?
аз принципно съм за. В смисъл такъв, че всяка нова технология, която се представи в случая от Apple, било от Apple като технологичен лидер в момента, нали, те са най-хайпнатия, най-масовия производител. Всяко едно такова ново въведение, което се представи на масово ниво, води до естествен пуш, нали, естествен напън от всички останали да се опитат да го повторят. Съответно това води до естествените ползи от конкуренцията. Тоест, ще се появят нови производители, които ще се опитват да ги мачнат, и това ще събори цената надолу, ще направи технологията по-достъпна, защото всяка една нова технология, нормално, в първи момент, в който излезе, нали, започне да се популяризира, е скъпа, нормално, просто е скъпа. Само те прекъсна, забравих да спомена, че освен нас тримата, в стаята е моето куче Джони, което продължава да трака по ламината и да издава разни звуци. Да, за което моля да не извините, но Джони, кажи нещо, ела тук. Да. За новия MacBook, кажи. Новия MacBook Pro, т.е. някакви брутални резолюции има, нали? Обаче, трудно, това, което е странно според мен, е, че го пускат като отделен лаптоп. В смисъл, че отделни цени, някакви изключително високи, скандални цени, като отделен лаптоп. По-нормално ми се струва да го пуснат като нормалната серия MacBook. Вече да има такава резолюция просто. А не като отделен лаптоп. Нали, то е ясно, че сега се опитват да вземат повече пари от хората. Абсолютно нормално. Отделен лаптоп, по-яка резолюция, колкото можем повече пари да ви вземем, обаче да я знам. Мисля си, че след години това ще е нормалната резолюция на всички лаптопи. Трябва тук да добавя нещо. Беше ревюто точно на MacBook Pro с Retina дисплей 13-инчовия в The Verge, което излезе. Там направиха едно много адекватно сравнение точно в тая връзка, че това по някакъв начин много напомня за първи път, когато изкараха MacBook Air. По това време очевидно технологията, нали, на ултрабуците беше в зародиша си. Те я представиха и очевидно беше твърде напредничава за времето си, т.е. беше ненормално скъпа, в същото време да, производителността беше по него време ужасно ниска, т.е. технологията определено не беше най-доброто, което можеше да бъде, но беше старт и оттам нататък ултрабук технологията просто избухна и в днешно време имаме ултрабуци, които са на едни доста по-достъпни цени. Нещата се случват много по-лесно, навлязоха другите масови производители, хардуерни, и това е естествено конкуренция, срина цената, нещата се създават тенденциите пак, както винаги. Да. Там тръгва и вече всички останали догонват. Според мен като цяло представянето на MacBook Pro с Retina дисплей е хубаво нещо за технологичното развитие и за пазара на такъв тип продукти като цяло. Това ще доведе до бум в конкуренцията, ще накара всички останали производители наистина да си това ще се получи малко буквален превод, но да си вдигнат играта на следващото ниво и просто ще е добро за крайния потребител, че тая технология в един момент в не много далечното бъдеще, сега след като вече е представен от един толкова хайпнат производител като Apple, това ще помогне на обикновения потребител в един момент да я получи тая технология в близкото бъдеще на една доста по-достъпна цена. Да обърнем внимание на другия анонс от въпроса конференция на Apple. Mac Mini, който като цена е доста... Да, между другото е добър старт за да навлезеш въобще в екосистемата на Apple и въобще в техните технологии. Не е лошо, защото за колко? 600 евро ли? Колко излиза? Около 600 евро мога да... Добър старт, нали? Имаш си примерно монитор, имаш всички останали неща и влизаш си директно в екосистемата на Apple. Не е лош старта. Ако трябва да вмъкна нещо само за Mac Mini,
Mac Mini е едно много специфично устройство, поне по моите наблюдения, тъй като съм имал досек и с хора, които се занимават с IT на едно доста сериозно ниво и като сме говорили, той ми беше казал тогава въпросният човек, който се занимаваше с разработка на IT security за банки и въобще много сериозни институции, ми беше казал, че той самия ползва много минита, Mac минита за собствени домашни сървъри, тъй като е изключително първо енергийно ефективно устройство, защото потребява страшно малко електричество, очудващо много малко електричество, после архитектурата е позната и той реално може да ползва хардуера за каквото си поиска. Тоест, това устройство се ползва с популярност не само, нали, и това е един единствен пример. Сигурен съм, че страшно много хора го правят в професионалните среди. Това е един единствен пример и реално устройството, заради това, че ползва стандартна архитектура, нали, интелска архитектура, всъщност може да се ползва за каквото и да е. Може да го ползваш за това, че малко пие с читава сглобка, с много малко консумация на енергия, може да го ползваш за съвсем нормален компютър. Не непременно за да влезеш просто в екосистемата. Те имат, извиня, че се прекъсвам, затова имат специална версия на Mac Mini, която се води сървър и е надуто, нали, конфигурирана точно за тая цел. В смисъл, много хора наистина използват за хостинг нужди и такива неща, точно заради това, че е супер ниско енергийно консумираща, да, и като цена да не кажа по-евтино, но излиза на кантар, примерно, ако решиш сам да се сгубиш. От една страна, Mac Mini е нещо, което е пак много различна категория от един настолен компютър. В смисъл, няма алтернативи при другите компании. Нещо, което Apple са научкали или не знам дали са го научкали или нарочно са в смисъл се стремяли към този пазар, но се е намерил някаква ниша, която Джони си хапе за газа, но се е намерил Mac Mini някаква ниша, която наистина много компании и стартъпи използват Mac Mini за най-вече за хостинг нужди на Запад. Преди да продължим нататък, сега се сетих, че освен мен и Станимир, нали, арменския поп е човек, който наскоро мина от андроидско устройство към iPhone. И това е много важна тема, по принцип, за нас българите, понеже аз напоследък влизам в много форуми, в които чета какви ли не спорове и какви ли не дискусии за Android срещу iOS. И истината е, че много малко хора, които защитават един или другия лагер, са използвали и двете устройства. В смисъл, тия, които защитават Android, никога не са пипали iPhone. 90% съм сигурен, че от тях не са използвали iPhone и обратното, нали, тия, които защитават iPhone, те веднъж влезли в Apple екосистемата, не мислят да някога си купят Android. Нека малко да забавим темпото и да отидем на тая тема. Какво ти, в смисъл, личните впечатления от прехода и как беше преди, как е сега и така нататък? Лично аз преминах на iPhone, понеже, честно казвам, използвам съм доста андроиди. Не знам колко, може би 4-5 различни андроид устройства. Значи, Xperia съм използвал, Sony Ericsson, Motorola, какво друго, Samsung. Да кажем, че от големите производители съм минал така доста, 3-4. И Android има своите плюсове, естествено, обаче има много сериозни недостатъци. И общо взето, ако не си използвал, ако не си пробвал iPhone, няма как да разбереш, че ги има тия недостатъци. Това е най-интересното. Ползваш си го и си кажеш, супер е, нали, идеално ми е. Обаче, да речем, идва един момент, в който идва нов апдейт на Android, апгрейд, т.е. се оказва, нали, апгрейд идва и ти не мога да го апгрейднеш, защото твоя производител е решил, че няма нужда да ти го апгрейдне твоя телефон. Защото си има там примерно 3-4 телефона, които ще апгрейдне. И тук идва един от големите проблеми на Android, че всеки производител на андроидски телефони има много, много модели. Има примерно 10-15 модела.
и във всеки един момент апгрейдва само, как се казва така, най-силните си модели. Апгрейдва само флагшиповете, нали? Най-силните си модели и останалите ги остава назаде. Примерно телефон, който е на една година, той не го апгрейдва. Казва, този телефон е стар, няма да го апгрейдваме. Оставаш си на Gingerbread, на 236, което е супер смешно, нали? В смисъл, вече сме на 4.2, на какво сме вече? На 4.2 Android. И това е един от големите проблеми. Нали, взимаш си хубав телефон, след 6-7 месеца вече производителя смята, че не е хубав и е стар и не го апгрейдва повече. Това е ужасно, според мен. Докато iPhone взимаш си го и излиза новия апгрейд, получаваш го на момента. Ако имаш, нали, последните 3-4 модела, примерно. Даже 2-3. Смисъл, въпросът ми по-скоро би бил такъв, ти като преди това, нали, като потребител на Android, изпадаш в тази ситуация, нали, в която няма апгрейд за твоя телефон, ти на кого би се разсърдил? В смисъл на Samsung, HTC там, или Sony Ericsson, на Google? В смисъл, къде е проблема според те? Ти си дал парите на Samsung, но на кой се сърдиш, че няма апгрейд за теб? Пак на Samsung или според те Google не си върши работата? Честно казано, аз като потребител, мен лично не ме интересува кой не си е свършил работа. Аз искам да се получа най-новия апгрейд, разбираш ли? Аз като потребител искам просто да получа най-новото. И това си е тяхна работа между Samsung и Google. Те не са разбрали, примерно, решили са, че няма да апгрейдват. Хубаво, мен не ме интересува. Аз минавам на iPhone и получавам най-новото. Това е, разбираш ли? В смисъл, че не е толкова сложно, колкото си мислят хората. Просто трябва да искам да получа най-новата версия и да я знам. Не е нормално. Мисълта ми беше, според те, дали на Google им като цяло им пука техните хардуерни партньори, дали използват последната им версия. От една страна не им пука, но истината е, че, както ти каза, наистина повече от половината потребители все още на Android са на две нещо си там на Gingerbread, да. Аз съм сигурен, че Google им предоставя новия софтуер. Проблемът е, че те просто не отделят. Всеки производител иска да си направи негова версия на Android. Там някаква, интерфейса, нали? Да, скин да се направи и това им отнема явно твърде много време. Което нормалният потребител не го интересува колко време ще му отнеме на производителя. В смисъл, че на Apple как го правят веднага всичко на секундата. Значи е възможно за всеки. Нали, естествено един софтуер за един хардуер за един софтуер, нали? Аз имам обаче следния въпрос. Добре, въпросните е HTC, Samsung, Motorola, о боже, Motorola. И въобще всички, които правят някакви къстъм шитове за Android, тези хора в кой свят живеят? Те не четат ли какво мислят хората в интернет? Защото очевидно е, че масата хора са просто против повечето неща, които въвеждат отделните производители в андроидите, които продават. Защото, най-пресният пример. Днес четох ревю за Bond телефона Xperia T на Sony. И ревюто беше следното. Невероятен хардуерен дизайн, страхотен телефон, страхотен хардуер, страхотен дисплей, страхотна камера, всичко страхотно, обаче от Android не се повръща от това, което са направили Sony с него. Добре бе, хора, вие какво си мислихте, като го правихте това нещо? Той лагва, той бъгва където му дойде. Защо? Просто това е чист Android. Сложете един чист Android и Google са го направили и очевидно, щом работи прекрасно на Nexus-те, има толкова хубав отзвук от Nexus-те, значи нещо там е окей. Сложете си минимално там, каквото си искате отгоре, ама всичко останало е bullshit. Очевидно са зле. Алекс ще каже повече, нали? И особено предвид, че има вече гледната точка от едната и от другата страна на големия спор. Но нещата очевидно не работят с всичките къстъм булшити, които слагат производителите и всичко това дърпа назад. Така че според мен е повече проблем. Все пак, нали, този подкаст е под флага на Apple-ски блог и така нататък. Аз ще се намеся тук и ще изтъкна точно причината, в смисъл нещо, основното, което според мен различава това да си Android потребител и потребител на Apple продукти. Това много хора все още не го разбират, въпреки че не е от вчера, не е от преди 1-2 години.
истината е, че когато една компания произвежда и хардуера, и софтуера, в смисъл тя има контрол върху тях. Когато взима, да, BlackBerry, когато, между другото, ще си прекъсна прекрасната лекция, която бях започнал, за да добавя, че, нали, Станимир, като спомена BlackBerry изпревариха Nokia по пазарен дял в щатите за последните 3 месеца, мисля, че. Ясно. Много ясно. Това е много сериозна компания. Това е много сериозна компания. Аз съм учуден те как не са изпреварили и Samsung след една песен, с която са... След една песен трябваше Samsung, Apple, всички трябваше да изпреварят. Това е песен картач. Просто Брус Спрингстин не е бил свободен да я изпее. Иначе това е единствената причина да не са изпреварили Apple по продажби. И Samsung, взети заедно. Алек, моля те. Не, аз трябва да стана по-сериозен сега, нали, естествено малко. Исках да продължа мисълта на Павката, който так му казваше, че основната причина Apple да са по-добри от всички останали са, че те произвеждат и хардуера и софтуера, което е абсолютно най-важното нещо в цялата работа. Защото ако произвеждаш само хардуер и някой друг ти дава софтуера, ти трябва да се съобразиш с него, в смисъл, че имаш някакви ограничения в цялата работа. И имаш определено време, в което да направиш цялото това нещо. И не се получават нещата. Докато като произвеждаш и хардуера, и софтуера, ти можеш да се нагласиш всичко да ти е по най-добрия начин. Точно за този дисплей, точно за този процесор, всичко ти става много по-лесно. Аз така мисля, поне не знам. Не знам как стоят нещата в действителност, но предполагам, че е така. Точно така стоят нещата в действителност и точно това най-много ме изнервя, когато чета коментари, нали, българските форуми, Android срещу iOS и така нататък. Просто все още говорим за две коренно различни политики на правене на нещата. Android наистина страда от това, че те, въпреки че купиха Motorola, те все още нямат една компания, която да произвежда хардвер и която да е топ, нали, в тяхната политика. В смисъл, дори с Nexus програмата им, те имат Asus, които правят 7-инчов таблет, имат Samsung, които правят 10-инчов таблет, имат LG, които им правят телефоните, имат... В смисъл, те за Google абсолютно няма значение коя е компанията, която им произвежда хардуера, а според мен в смисъл, трябва малко да се поспрат и да се изберат. В смисъл, нямат хардуерен облик, нямат хардуер, който да кажат, да, това е хардуера, който най-добре подкарва Android. Все още го нямат, въпреки че имат вече някои Nexus. Тук, ако трябва да вмъкна, между другото, нали, ние по-късно ще говорим за това, но това според мен е положителна стъпка от страна на Microsoft, които наложиха страшно много изисквания към производителите на хардуер за телефоните си. Те даже ги натиснаха, не, вие ще правите панели с тези цветове, ще правите тези неща и онея неща. Нали, окей, вие ще си правите... имате си свобода частична за дизайн, но в същото време ще правите телефони, които са в тези цветове, ще правите неща, които са така и така и така, с оглед да се впишат, ако щеш, дори само визуално, с тази операционна система, която те се опитват да наложат в момента. Операционната система, каквато и да е, очевидно усещаме, нали, и Microsoft, които и да са, познавайки Microsoft, в крайна сметка, през всичките години, нали, с долните им монополистични дързания, но все пак е някакво движение според мен в правилната посока. Да, ама все пак не е също да имаш изискване към някой производител и да си го произвеждаш сам. Абсолютно не е също. Ако си го произвеждаш сам, можеш да направиш много повече неща, действителност. Защото изисквания, ясно, той може да ги спази, може да не ги спази тези изисквания. Може да го направи горе-долу, ама няма да е също както ние сме го искали, нали сещаш? По принцип. Принципно да, и интересно, Microsoft се опитаха да се направят сами таблета. Да. Въпросът е, нали, тяхната визия за това, което се опитаха да направят като таблет, докъде ще доведе, защото там също бяха много противоречиви нещата. Нали? Ние ще говорим и за това естествено. Ще стигнем и до там, Джони, пусни микрофона. Не, между другото, по тази тема, за която... да знам, някой, ако не е пробвал iPhone, искам да му кажа да пробва. В смисъл, че един път, като пробваш iPhone и преди това си бил на Android, честно да ви кажа, мисля, че никога няма да се върна на Android повече. Следващия ми телефон ще е новия iPhone, това е положението. Просто всичко е много по-лесно, всичко се случва без никакви усилия и не знам, просто създадено е за хората, това е. Пък Android има неща, които
не са нормални. Аз така си мисля, да я знам, някакви апдейти, някакви чудеси се случват, някакви забивания на телефон. Примерно на Android съм виждал такова нещо, което на iPhone никога не ми се случва. Примерно телефона ми е на 10% батерията, говоря за нов телефон и той се рестартира, защото няма батерия и се изключва примерно. На iPhone, честно да ви кажа, един ден бях на 1% батерия. Честно е, това абсолютно истинска история. Целият ден изкарах на 1% батерия. Аз такова нещо на Android не ми се случва през живота ми. Той стига на 6% и почва да се изключва. Не знам как става това, аз не му разбирам, нали, хардуерно там как се случват нещата, но така е създаден. Не знам. Това са ми първите впечатления бяха това за батерията, примерно. Другото е колко лесно се случват нещата. Забиване на iPhone няма. Наистина няма такова нещо. Според мен не съществува. Не знам някой забил ли iPhone някога през живота си. Аз Android съм забивал всеки ден, ми се случваше. Постоянно. Забива нещо и се изключва и се рестартира, примерно. iPhone няма такова нещо. Той просто работи. Нищо. Това е. Просто работи. Аз съм правил нещо като забиване на iPhone-ите си, но в смисъл то не е забиване и рестарт, е по-скоро забавяне и няколко минути, нали, чудене какво става, докато след това всичко продължава както си е било и въобще няма... В смисъл, някакъв лак, Джони. Някакъв лак, но той е някакъв такъв моментен и... В смисъл, софтуер, няма как да се избегне това. Постоянно се случва при Android, не е нещо уникално. В смисъл, че имаш си, примерно, включат се твърде много приложения, запълват паметта и той телефона вече не мога нищо да прави повече от тук нататък. Случва ми се разговор да ми спре, докато говоря, той ми прекъсва разговора и всичко забива. И няма звук, няма нищо, телефонът е забит, това е. Това не е нормално според мен. Мисълта ми беше, че при Android, когато се случи нещо подобно, ти не си сигурен къде е проблема. В смисъл, не си сигурен дали хардуера не са го направили както трябва, не си сигурен дали версията, която им е предоставена на Android, в смисъл на операционната система е... Там няма на кого да се ядосваш и в смисъл едностранно да си сигурен, че някой не си е свършил работа, докато при Apple устройствата, когато нещо не работи, ти знаеш кого да обвиняваш, как се случи с картите. Има само един производител на хардуер и на софтуер. Това е много голям плюс за мен, чисто от потребителска гледна точка, от това хората, нали, да продължиш, понеже аз зациклих. Не, плюс е, че просто знаеш към кого да се обърнеш. Нали? Знаеш към кого да се насочиш пръста. Ти си виновен. Пък в случая... Да, има само един, докато в случая... Сега... Samsung ми прави телефона, или там HTC или Motorola ми прави телефона, пък Джони тук скърца до мене, пък не, то Android е виновен, ама не, чакай, Android е окей, пък те Samsung са си сложили там техния шит отгоре и става, ние докато разберем кой е виновен, на мене ми се е прецакал живота. И това е цялата работа. Хората, говорейки си в крайна сметка за нещо, което в 21 век всеки един от нас ползва на всеки буквално 10 минути, което е телефона, смартфона и телефона вече далеч не е само ало, ами ти си правиш по 200 неща на него и имаш нужда да можеш да разчиташ просто, че когато го извадиш от джоба си и го разцъкаш, нещата трябва да работят. Въпросът е в това, че ако нещо не работи, то ти трябва да си кажеш, окей, те са виновни, аз не искам да занимавам повече с вас и толкова минавам на следващия доставчик. И това е докато при Android екосистемата проблема е, че има 100 доставчика и всичките са хвани единия блъсни другия, защото всеки си слага бокуците отгоре, докато на Apple екосистемата е, това е Apple, това е iPhone и той работи както е и нещата са оптимизирани максимално да работят като iPhone. И ти докато си с iPhone-а, нали, ние като доставчик ти казваме, че това ще е, нали, ние ти казваме, че ще е най-добрия експириенс. Дори да не е най-добрия експириенс, ще е със сигурност много добър експириенс. И това е големия selling point на Apple. Излизат Google с техните говорители и казват, ние направихме нова версия на Android, която е много яка, прави еди си какво, но тя е само в новия ни модел
Nexus или си какъв телефон. А между другото, предната ни версия е само в още 2 модела, а по-предната е в 3 модела. И всичко останало, като андроидски телефони, върви на 5 версии по-назад. В смисъл, това е проблема на Google, че Google няма... Може би Google трябва да има изискване, което да задължава техните хардуерни партньори да ако използват Android, защото те го използват почти безплатно, мисля, че има някакви там споразумения, но трябва да им Google лично да ги задължава те да поддържат последната или предпоследната версия на софтуера, който те пускат. Понеже не може Google да промотират нови функции в нов софтуер на Android, а реално те да са в 10% от дори по-малко от телефоните, които се продават на пазара. Да, най-интересното е, че като излезе iOS 6, нали, за iPhone, новата операционна система, тя за 24 часа достигна до колко огромна част от потребителите. В смисъл, че на момента, в който излезе, значи голяма част от потребителите директно се апгрейдват в най-новата версия. Докато Android, не знам колко месеца отнема. В някои случаи, не знам, 6-7 месеца отнема да достигне до най-новите модели. Което е абсурдно според мен. Не знам, мен така ми се струва. И един от другите проблеми, които има е, че приложенията за iPhone, всички приложения, като почнем от Twitter application, Facebook, тия основните, които се ползват постоянно, нали, Instagram, и други, Foursquare, примерно, тия най-популярните приложения, те са създадени за iPhone. Значи те си имат техни приложения, които са изключително оптимизирани и са перфектни просто за iPhone. Докато за всички останали устройства, те има едно приложение за Android. Независимо дали ще е Samsung 4,8 инча или някакъв примерно HTC 3 инча. То е едно и също приложението и за всички е едно и също. И оттам нататък се появява проблема, защото на един дисплей се изглежда по един начин, на другия по друг. На едното е удобно, на другото не е. Това не трябва да е така, според мен. Не, аз като правя някакви първи стъпки да бъда девелопър за iPhone и за iOS, и понеже пазара за Android също не е малък, мога да ти кажа отличен опит, че това да направиш някакво приложение или някаква игра или каквото и да е за Android изисква голямо усилие, понеже ти трябва да окей, имаш най-популярни устройства, сред които са Samsung Galaxy S3 и така нататък, но ти не си сигурен какъв процент от тия устройства потребителите реално притежават. В смисъл, ти не можеш да си определиш най-малкото разделителна способност на тия устройства, твоята игра, за коя разделителна способност ще я направиш. И точно там идва проблема, че ти правиш нещо на сляпо едва ли не, опитваш се да научкаш някакви стандарти в разделителна способност, което всяко устройство има абсолютно различна разделителна способност, което върви с Android. Въпросът е там, че аз лично съм виждал на Galaxy S3 как една от най-популярните игри, които в момента може да си изтеглиш, Fruit Ninja, как на Samsung Galaxy S3 самата игра е разтеглена. В смисъл, тя не е native за тая резолюция, тя е сплескана и разтеглена, но хората си изтеглят и играят. В смисъл, това не е перфектния експириенс, това им е единствения шанс да играят тази игра. Да. Това е най-големият проблем според мен. Защото не може, значи всяка една игра, тя трябва да се оптимизира за определен дисплей, за определена платформа и трябва да е перфектна просто. Аз не мисля, че трябва да играеш нещо, защото просто е компромис, защото мога да играеш. Просто трябва да ти е готино, да ти е приятно да играеш, според мен. Аз така си мисля. Това, което може да се желае по-скоро е, в крайна сметка, технологиите, когато Apple са по някакъв начин лидер, но, да кажем, появи се технология за ерикъв си дисплей. И тук може би ролята на Google, бидейки в крайна сметка софтуерния радетел, да излязат напред и да кажат, окей, ние искаме за ето тази резолюция да натиснем нещата. Нека да се случат. Ние искаме, ще има голям наплив на телефони с ерикъв си дисплей, с толкова инча, с такава резолюция. Нека да направим нещата да се случат.
да кажем, ето, това са 70% от най-популярните апликейшени. Нека да го направим така. Вече опират нещата до връзка с девелоперите, до това, което е характерно за Apple средата, че те си говорят с девелоперите, това са оптимизациите, това са нещата. Нека да го направят тогава и Google от тяхна страна. Окей, ние поддържаме много резолюции, но това са най-популярните апликейшени. Ако ти искаш да си девелопър на апликейшени за Google екосистемата, ти трябва да направиш така, че твой апликейшн, който направиш, се поддържа от тази резолюция. Ще е open source, в крайна сметка. Всеки китайски производител може да реши. Аз ще ползвам Android и ще направя каквато искам резолюция. Никой нищо не може да ми каже. В крайна сметка, как да контролираш нещо, което е open source? Това е. Как да го контролираш? Въпросът е в изискванията. Ама... Според мен тези неща ще отнемат много време да се изчистят при Android, тъй като там е абсолютно чистия пазарен механизъм и когато хората видят, че има полза, те просто ще започнат да го правят. Но Google трябва да са радетел. Те трябва да кажат, окей, хора, наистина, ето ви статистика. Това са тези апликейшени, това са тези неща. Това са технологиите, които са в момента top-notch. Това са нещата, които в момента са на върха. Те след година и половина все още ще бъдат актуални. Давайте. А не просто ние правим ето тези нововъведения. Сега знаем, нали, че ще отнеме време отделните производители ялабала. Според мен Google просто са загубили лидерската си позиция в това отношение. Те наистина трябва да изпъкнат като лидер и да кажат нещата са такива и такива. Ако вие искате да сте в крак, ако вие искате да си правите парите, ако вие искате това и онова, нещата просто трябва да се случват. Стенли, това нещо означава? Това означава да се затвори. Значи Android да се затвори по някакъв начин. Защото той какъвто е такъв, нали, отворен в момента, те не могат никакъв контрол да направят над това, което дават. Трябва да го затворят по някакъв начин. Не знам по какъв начин, за да могат да контролират това нещо. Няма... Това е. Ами да и не, но замисли се. Окей, отново, отворено, затворено. Според мен има компромисен вариант и тук да, има баланс и тук според мен ти би трябвало също да можеш да направиш връзката с Ubuntu. Да, Ubuntu е... Да, Ubuntu е колкото отворен, толкова и в същото време има за себе си една доста сериозна фирма като Canonical, която Canonical казват нещата са така и така. Ние в нашата дистрибуция ще включим това и това и ще изискаме от вас това и това. Нещата ще са отворени, но нещата просто се случват с Ubuntu. Въпросът с Google е там, че те нямат интерес от това да ограничават потребителите на без значение коя операционна система, коя версия на Android. В смисъл, те печелят от това, която и да е тяхна версия да се използва, за да може да подобряват услугите си. Те нямат абсолютно никакъв интерес крайният потребител дали получава пълния пакет, дали всичко му работи, понеже те така или иначе получават данните, които се използват за основните им бизнеси, които са реклама, нали, картите, Maps и така нататък. Така да, нали, в крайна сметка малко пак се отплеснахме. Не знам дали е уискито, Джони, сушито или нещо по средата, но в смисъл, нека се върнем, нали, на това, което говорихме за ивента на Apple. Наистина не трябва да пропускаме този ивент на Apple. За мен той беше изключително важен въобще за цялата им фирмена политика след като Стив Джобс почина. Това беше абсолютно най-важният ивент, който те имаха, дори по-голям, според много критици, доста по-голям от ивента, на който обявиха iPhone 5. Най-малкото, защото целият им шифт на продуктовата линия, в смисъл, видя се на къде върви компанията и най-малкото се видя с какво темпо, защото това не е нещо временно, със сигурност, когато набарят едно темпо, те почват да си го поддържат
И Apple наистина обнови едни 85% от продуктовата си линия в рамките на точно на един месец в ивента им, който беше октомври. Време е наистина да стигнем до, за мен лично, аз го написах в блога, за звездата на шоуто, новият iMac. Станимир в момента си бива по зърната, мъжките си зърна, но наистина не е илюзия това, което показаха Apple. Нали, много хейтери написаха, че моля ви се, не си пипайте сега. Да опитам се да кажа нещо. Както и да е, новия Mac изглежда брутално и промените, които са направили по дисплея, за това, че е ламиниран по стъклото, за това, че са махнали оптичния драйв. Странен е факта, че много хора се впечатлиха от настолен компютър, защото iMac е настолен компютър, и много хора бяха впечатлени точно от начина, по който изглежда и от това, че има някакъв напредък в тази насока. В смисъл, Apple в ролята си на компания, която уж залага на мобилните устройства, всъщност прави дори и новите настолни компютъри да изглеждат много съвременно в сравнение с останалите компании. Мисля, че Apple си направиха един малък реалити чек и се наложи да светнат цялото тек общество, че в крайна сметка света все още не е изцяло мобилен и една голяма част от нещата, които хората работят и произвеждат, все още се случват на бюро. И в този ред на мисли не мога да си мислим само за iPad-и, iPhone-и и Android и щуроти, при положение, че в крайна сметка наистина нещата, които се правят в ежедневната работа на всеки един малко по-продуктивен, технологично ангажиран човек се случват на бюро и мобилните устройства не са устройства за вършене на работа. Нещата се произвеждат на бюро наистина. Така че в ред на мисли, според мен на Apple тук направиха голяма стъпка напред. Аз съм що годен неутрален, нали, по отношение на за и против Apple, но за мен също тук съм абсолютно съгласен с Павката, че iMac остана скрития фаворит на Apple ивента и може да бяха големите овации за iPad mini, защото всички го чакаха, но за мен iMac беше големия малък фаворит и просто е брутално устройство. Брутално и като ни нападнат зомбитата, мога да го вземеш и с този профил да ги сечеш. Толкова е тънък и як. Да, това много се базикахме колко е остър, нали, в краищата iMac-а, но може да се рееш много неща с него, в крайна сметка, като ноше. Не, наистина Apple в крайна сметка се оказва, че на всички фронтове работят изключително силно, въобще не остават нещо назаде. В смисъл, че то така се оказва в крайна сметка, че те навсякъде си се развиват. В смисъл, че другите примерно изоставят тия, нали, домашните компютри и се занимават само с телефони, само с разни таблети и забравят за тия неща, но се оказва, че голяма част от хората си стоят, нали, вкъщи и си използват домашните компютри. Аз не мога да разбера, защо го изоставят това. Другите, нали. Apple се развиват на всички фронтове, според мен. Те си знаят, според мен си знаят аудиторията. Имат аз имам много клиенти, които професионално се занимават, точно както каза, се анимира с макове на бюро и офиси, да, и точно от тази гледна точка новия iMac, между другото, е много добре насочен към тях, понеже те заеби тая, нали, история с това, че е супер тънък и ти реално, когато го гледаш фронтално, ти не виждаш дебелината на компютъра, но много е важен екрана, че той въпреки, че не е ретина, макар че е много трудно да се направи 27-инчов екран с ретина дисплей, той използва всички нови технологии, които Apple внедри в лаптопите си, в таблетите си, а именно дисплея е залепен за стъклото, което, нали, е последната граница между тебе и въпросния дисплей. Нещата изглеждат просто на следващото ниво от графична гледна точка и тук отново ще направя нещо като малка стъпка назад, но трябва просто да си дадем сметка,
че мобилните устройства са нещо, което ползваш повече в свободното си време, а всеки един човек, който си вади парите и си купува гаджетите, го прави това на бюро. И в този ред на мисли, когато имаш насреща си, това го казвам с идеята на човек, който прекарва по около 10 часа на ден пред два монитора, защото това ми е работата. Прекарвам го това време пред екраните и когато насреща си имам някакво адекватно читаво устройство, това ако ще кара да си по-продуктивен, по-креативен и тези неща наистина има значение. И това е, в смисъл, това са нещата, които движат продуктивния процес напред. Всичко останало е просто забавление в свободното време. Работа се върши по, да кажем, 8 часа на ден. Останалото време са забавление, някакъв друг живот, който в крайна сметка също е изключително важен за много хора. Той е най-важният, но има страшно много хора, които се забавляват с това, което правят и е важно да го правят на качествено устройство. И според мен в този ред на мисли наистина iMac е много важна стъпка напред. И тук връчвам вече на Алик. Който няма какво да кажем, между другото. Нищо не се сеща вече. На коя тема сме, между другото? Преди това искам да питам какво правиш в свободното си време и по-точно хората в Twitter с какво впечатление се остане, че правиш в свободното си време. Да, аз пак като някакъв айлях тук ще се пусна, нали? В свободното си време, седно съм някакъв алкохолик, примерно си помисля така, но... Никой не е казал алкохол, никой не е казал алкохол. Никой не е казал, аз не знам, що го казах даже, но няма нищо общо всъщност с действителност. Нищо общо няма. Занимавам се с много нормални неща. Все ходене по заведения, обикаляне, разхождане из Варна, друго не знам какво. От такива неща общо. Дето харче на пари, купуване на нови айфони. Аз по-нормален преход от това между iMac и iPhone и iPad просто не мога да седя, така че дай да минаваме към iPad. Ай, към iPad да минаваме. Да минем на следващия анонс, който Apple направиха на техния евент от октомври месец. В смисъл за мен това беше абсолютно, тотално най-голямата изненада. Четвъртото поколение iPad, който е с... не четвъртия, който е с два пъти по-бърз процесор, нали, A6S X с новия Lightning конектор и други неща. Като цяло е тежък, да, тежък и на дебелина е същия като предния, но факт е, че не е далете с щит, който всички, които си купили iPad 3 преди 6 месеца, вече, нали, които и аз съм сред тях, в смисъл се чувстват като някакъв piece of garbage, old school motherfuckers и така нататък. Но въпросът ми по-скоро би трябвало да бъде защо според вас, нали, Станимир и Алек, защо според вас Apple изневери на политиката си да обявява iPad на една година, както iPhone, и защо пусна толкова по-бързо, нали, почти половин година по-рано следващия iPad? Най-вероятно, защото има някаква причина да го направи. Смисъл, че има нов процесор, който е, нали, два пъти по-бърз, като всички останали. Винаги са два пъти по-бързи, между другото. Просто се възползва от това, че има и знае, че може да изкара нов продукт и че ще има кой да го купи. Според мен лично е това. Смисъл, че той е почти същия продукт, но с някакви минимални подобрения. Има кой да го купи, ще се редят на опашките и най-вероятно ще си го продадем. Смисъл, няма нищо лошо в това. Аз така си мисля, честно казано. Смисъл, че не знам защо. Според мен е много по-добър този iPad. Не знам, ти някой виждал ли го? Два пъти по-бърз, да. Най-малко два пъти по-бърз даже. Не знам някой дали го е пробвал този iPad, но най-вероятно си е същия. Дисплей е абсолютно същия, зависи вече от към производителност. Зависи какво е най-важно за един човек като потребител. Ако бързината, за мен бързината на тройката е достатъчна, но в общи линии искам да кажа, че ако имаш iPad трето поколение, абсолютно няма никакъв смисъл да апгрейдваш до четвърто. Виж, ако имаш първо или второ,
но по-скоро новия iPad е за хора, които нямат трето поколение iPad и които са още с двойката или с... Или ме първия, да, и... но там е интересният момент, че хора, които имат първия iPad и имат двойката, в един момент Apple им дава два варианта. Единият е много як Retina дисплей iPad 4, който е много пъти по-бърз от всичките им устройства. Другия вариант е iPad mini, който е лек, тънък, портативен и секси. В смисъл, въпросът е пазарът, който Apple се опитва да покрие, дали по някакъв начин не се противопоставят клиентите на единия iPad и клиентите на новия мини. Според мен лично това беше директно насочен удар срещу Nexus сериите и въобще 7-инчовата експанзия в Android света, нали, по отношение на таблетите. И там лично според мен това беше една много добре преценена стратегия на Apple, че те трябваше да представят паралелно устройства с 7-инчови, нали, в класа на 7-инчовите и в класа на големите 10-инчови таблети, при което те да кажат, буквално да дадат стейтмент на пазара, че ние сме най-добрите във всеки един таблет сегмент и ако ти все още се колебаеш, то това са най-добрите неща, които можеш да си купиш и съответно според мен проблема е, че го направиха на гърба точно на хората като теб, които имат предното поколение таблет. За мен лично също беше малко канибалския ефект, нали, че нямаше смисъл от новия таблет, но като цяло удара беше по-скоро потребителя и беше по-скоро насочен удар към това те да успеят да издадат колкото се може повече от андроидския сегмент. Ако ти имаш едно или две поколения по-стар iPhone или iPad, в смисъл ти като потребителско изживяване абсолютно не срещаш някакви сериозни затруднения, забавения, някакъв лаг или така нататък. От тази гледна точка ние не можем да говорим за ощетяване на клиента, понеже излиза новия iPad, но 3 поколения iPad назад те също получават новия софтуер. Също получават новите функции, нали, 90% от тях. Ще ми се да вярвам, че, нали, останете 10% наистина Apple не ги пуска, защото са невъзможни да вървят на хардуера, не заради маркетингови цели, което е доста вероятно. Но наистина Apple потребителите могат да се чувстват най-малко ощетени от това, че излиза нов продукт в тяхната категория, в сравнение с които и други потребители да вземеш. В смисъл, да речем Lumia 800 потребители, които имат една операционна система Windows Phone 8, ще е тотално различни, ще пуска тотално различни приложения. Или андроидските потребители, които имат Gingerbread или да кажем 3.0, 4.0, но всъщност новото устройство е 4.2. Наистина говорим за различни стандарти. Стандартите при Apple продукти са едни, при останалите са други. И в крайна сметка аз лично нямам против. В смисъл, аз мога да си използвам iPad трето поколение още поне година-две, защото съм сигурен, че няма да има по-голяма резолюция от екрана и той по никакъв начин не забавя в момента. Може би въпросът трябва да бъде кои потребители точно търсят Apple, в смисъл тия, които имат iPad 3 или тия, които нямат въобще таблет. Да, Павка, само се представи потребители колко са объркани в момента. В смисъл, значи искам да си купя таблет на Apple. Значи сега се чуеш 7,9 ли, 9,7 ли,
кое точно ме е перфектно за мене. Ти никога не мога да прецениш кое е перфектно за тебе и не знаеш, имаш Nexus, примерно, Nexus 10 сега излезе, нали? Което е на половината на цената на гордо на половина, нали? $100 надолу. От кое? От минито? Не, от алтернативата му. А от минито колко е по-надолу? Надолу не е, от минито е $50 нагоре. Nexus 10 е от $70 по-скъп от мини. Да. Значи става много сложно за потребителите. Значи те имат не знам колко варианта вече. Се чудят между Android или iPhone. Значи много сложно става за мене. Не знам. Въпросът е според мен, че конкуренцията не спи. Нали? Там, където Apple прокламират, нали, огромната си оптимизация Alibaba, Android ще кажат да, окей, но за тези пари, нали, ние ви предлагаме от към хардуер, от към софтуер, нали, всеки ще има възможност да натисне в своята си посока, защото Android вече не е толкова изостанала система и по-своему може да каже да, но там, където iOS има това, ние пък имаме това, което iOS го няма. Станимир е прав, но ако се говорим за телефони, ако се говорим за таблети, в смисъл iPad е абсолютно едноличен лидер. В смисъл, Apple създадаха категорията на съвременните таблети и iPad тотално ги разби. Значи хората, когато отидат в магазина, те не искат таблет, защото те не знаят какво е таблет. Microsoft имаше таблет преди доста години преди да се появи iPad. Те не отидат в магазина да си търсят таблет, те отидат в магазина да си търсят iPad. И там е работа, че с iPad mini, нали, за който си говорим след малко, Apple осъзнаха това. Всъщност много хора очакваха те да се борят с Nexus 7, но те защо се борят с Nexus 7, след като Nexus 7 е някаква въшка в пазарния им дял на таблети. Ако говорим за пазара на таблети като едно, без значение дали е 7 или 10 инча, iPad е тотален в смисъл, тотално доминира пазара. И хората наистина търсят iPad. Те не търсят таблети. Те не отиват в магазина да кажат искам таблет. Той да не е абсолютно човек. Не съм съгласен между iPad. Не. Тук не съм съгласен. Значи, има го варианта, в който един потребител отива в магазина и той е чувал за iPad. Обаче няма достатъчно пари за iPad 4 поколение, който струва $500 и отива в магазина и те му предлагат, да кажем, алтернативата, която е андроидски таблет. Но това по никакъв начин не означава, че той ще получи експириенса, за който е отишъл. В смисъл, iPad mini влиза точно в тая категория. iPad mini става за $320, $330, iPad mini става алтернативата за хората, които отиват да си купуват iPad. Тук според мен има... Аз не съм точно на това мнение, защото ако трябва да дам пресен пример, преди няколко месеца на племенницата ми купиха таблет. Защото тя преди време беше видяла точно iPad от нейна братовчетка и съответно тръгва на баща си да мели, искам таблет, нали. Тя вижда iPad и какво е това? Таблет, мяла баба, таблет е супер яко, нам си какво сме. В крайна сметка таблетите са неща, които не са купуват за вършене на работа, те се купуват за малко по-leisure activities. Тоест ти ги купуваш за гледане на разни неща, за браузване, в общи линии за reading activities. Нали, и евентуално за някакъв тип по-елементарен гейминг. И какво е това? Това е таблет. И племенцата ми започва да мели на главата на баща си. Искам таблет. Окей. Отиват в магазина с идеята да й купят таблет. Въртат насам натам и в крайна сметка, защото в един момент се оказва така, че Android системата също, нали, Android екосистемата също набрава доста сериозна популярност и това реално най-популярната операционна система в момента в света, мобилна, се оказва, че на тях в един магазин, който не е на Apple, стандартен магазин, където продават продукти на всички производители, на тях им продават, в случая те се навиват да си купят, нали, защото в крайна сметка ти си купуваш, те си купуват
Андроидски таблет, те си купуват трансформер. Да, трансформер си купиха и между другото племенцата ми е някаква много доволна и много се кефи. Не, напротив, играла си с набъртовчетка си iPad-а и каза ми, мене моят таблет повече ми харесва. И едно на ръка, нали, той си е моят таблет. Но от друга страна, едно дете какво ще търси? Нали? Съответно, таблетите са неща, където не мога да ги вкараш само в една потребителска група. Нали? Това ще го ползват само, да кажем, тези хора или само онези хора. Напротив, това го ползват страшно широк спектър от хора и в този ред на мисли търсиш наистина широкия пазар. Така че там, според мен, е малко трудно да прецениш наистина кое за кого е точно и какво е. Факт е, че таблета все още е сравнително нов продуктов клас. Колко години са? 2-3? Реално е сравнително нова технология. Няма какво да си говорим. Едно време Microsoft го изкараха през 2001, Бил Гейтс опита да го промотира тогава, но не се получи. Просто не успяха да го маркетират. Те първа Apple успяха, но факт е, че на гърба им се качиха сумати хора и се опитват да направят нещо. Аз искам да се върна на една много добра реч на Стив Джобс, нали, мир на праха му. През 2010 година той пред журналисти беше казал, че таблетите са абсолютно естественият и нормален преход на технологията, затова масови потребител какво ще използва за обикновените си нужди. В смисъл за Фейсбук, за сърфиране, за разглеждане на снимки, за гледане на видеото, за имейл. Той беше казал, че таблетите ще бъдат като колите, които са в днешно време, нали, всеки ще ги използва, а персоналните компютри ще останат като едва не като камионите, които се използват за специфични нужди в селата, нали, за по-натоварени дейности и така. Да, съгласен съм, че човек може да си купи андроидски таблет заради това, че е по-евтин, но не съм съгласен, че който и да е човек си купува андроидски таблет заради това, че има някакви предимства, защото за момента, нали, оставям на страна телефоните. Телефоните си имат плюсови минуси, андроидските и iPhone и iOS телефоните си имат плюсови минуси, но на фронта на таблетите според мен Android няма плюсове, защото не е развил все още ролица в този пазар. В смисъл Apple не са глупави, Apple осъзнават, че те владеят пазара в момента и те дърпат конците и те не искат да си пускат хапката за някакви алтернативи, които други компании предлагат. Реално аз съм виждал таблет с Android китайски, въобще не мога да се сети за маркета в момента, който струва не повече от $100. Но това по никакъв начин не означава, че този таблет ще ми даде това, което търся. Хората търсят iPad. И това е факт в момента. Все още няма пазар за таблети. Аз съм на 1000% сигурен. Има просто пазар за хора, които са чували за iPad и искат iPad. Всичко останало е компромис. Ако трябва да направя една аналогия, между другото, това, за което говори Павката, до голяма степен е вярно, но наистина като аналогия това, което ми изниква в ума е, че много ми напомня в момента това как Android се опитва в таблетната платформа, нали, да настигне Apple на съревнованието между AMD и Intel. Защото нали, Intel в дългосрочен план може да кажеш, че са били лидера, но имаше много периоди, в които AMD успяха тук и там да ги поизпреварят. Съответно, как се случва, да кажем, Android в мобилната сфера успяват да представят нещо ново, по-добро, иновативно, идейно, което на iOS им липсва. В същото време обаче в таблетния свят, нали, това не се случва. И според мен ще има много такива размествания. Няма как да избягаш от този момент, в който Android ще успеят да си, нали, путнат shit together и да успеят да си наместят и таблетната платформа. По един или по друг начин, според мен ще се случи. По някакъв начин е неизбежно, нали? Пазара го изисква. Те ще успеят да си нагласят нещата. И
И отново опираме до това, нали, доколко нещата са хубави за крайния потребител. Там, най-вероятно там, където отново се връщаме от другата страна на проблема, нали, за Android, там, където те ще успеят да настигнат, евентуално, може би малко разадминат софтуерно, ще се появи хардуерния проблем. И че ето Nexus 7 ако щеш от една страна прекрасен хардуерен девайс, от друга страна ужасен хардуерен девайс, защото има страхотен дисплей, обаче е ужасен build quality и не е нормално да си купиш един нов таблет и да ти се олющи базово отстрани, нали, рамката, която е имитация на метал и да ти се олющи на втория месец. Това е пълно безобразие. Съответно, това са нещата, от които Apple печели. Нали, Apple са просто малко по-премиум марка. Значи говорим си тук с приятелите, че е много кофти устройството си да е по-широко отгоре, отстрани да е по-тясно. Да, рамките... Значи... Говорим за чисто ергонометрията, поне според мен, без да е рамка. Чисто ергонометрията, защото когато ти искаш да работиш с някакво устройство, да го държиш с едната ръка, ти в повече случаи го държиш вертикално. Нали, в повече случаи, ако... Значи, не може да има различни рамки. Не, смисъл, че половината ти палец е върху дисплея, смисъл. Проблем е. Значи, ако е палеца, е окей, само. Не, въпросът е, че Apple са опитали да го решат този проблем с някакъв софтуер, който елиминира пипанията в близост до безела, но въпросът е, че това води допълнителни обърквания. Говорим си за... Значи, ако не сте разбрали покрай алкохолните ни GB преживания, говорим си за iPad mini и за... Всъщност, главната тема на ивента, който Apple проведе този месец, предния месец, вече сме ноември. Както и да е. Значи, iPad mini е малък iPad 7,9 инча, който като хардуер е като най-близо до iPad 2, но като размер, като тежест и като дебелина на самото устройство е много по-тънък. Значи, аз при няколко дни бях написал статия, в която плюех Apple, че Apple Mini е точно комерциален продукт, с който те ще се образят с цената му. В смисъл, произвеждат и оправдават продукта с цената му. Но истината е, че може би Apple е алтернативата на таблет, който в смисъл реално новия iPad те не могат да го направят по-тънък и по-лек. Той, който е среден дисплей. И може би iPad mini е алтернативата за тия техни пак потребители, които искат по-тънък и по-лек таблет. И става въпрос за това, че те отново търсят някаква ниша в собствения си пазар, който те създадаха. В смисъл, аз абсолютно не виждам iPad mini като конкурент на Asus Nexus 7. По-скоро го виждам като алтернатива за хората, които не биха си купили iPad 4 за това, че е много тежък и много дебел. Или не биха си купили iPad, защото е $500, да кажем. А търси нещо по-евтино, но в същото време да върви, в смисъл да подкарва всички апликейшени от екосистемата на Apple. Не е много по-евтин, като замислиш. Колко? $100 надолу ли от нормалния iPad? Някъде 170 някъде бе. Сравнително добре, значи, но якото е, че всички апликейшни подкарва, всички апликейшни на iPad-а. Според мен въпросът там е по-скоро в това, че те наистина... Извинявай, Павка, накарахте ми да режи за около 4 секунди микрофона. Почувствах се специален, Бойко Борисов стайл. Но според мен от една страна съм съгласен с тебе, че Apple капитализира допълнително
таблет пазара, който те сами се създадоха, но от друга страна, според мен, те изключително капитализират на това, че имаше хора, те буквално се качиха на гърба на това, че имаше хора, които решиха да създадат собствена ниша в този пазар, да направят 7-инчовия сегмент. И това нали, от маркетингова гледна точка е техен гениален ход в интерес на истината, защото докато андроидските устройства създадоха 7-инчовия сегмент, то те буквално в момента му удариха към шика и представиха собствената си екосистема, оптимизирана за долу-горе същия сегмент, приблизително, нали, защото в крайна сметка екосистемата на, това си говорихме допреди малко, нали, екосистемата на Apple за таблетни устройства е абсолютно недостижима. Те са максимално оптимизирани и тук идва, нали, голямото противоречие, това, което много ги плюят, че 7-инчовия дисплей, нали, 7,9, нали, въобще таблета в 7-инчовия сегмент на Apple всъщност е с много по-малка резолюция, реално дава по-малка работна среда заради по-малката си резолюция, отколкото чисто 7-инчовия дисплей било на Kindle, било на Asus. Според те конкуренция ли на Kindle Fire, който и на Nexus 7? Ами, на Nexus не съвсем, но на Kindle, с Kindle според мен има потенциал за конкуренция поради простата причина, че Kindle е на Amazon и Amazon имат много силна екосистема. Тук мисля, че говорим за малко по-различни неща, тъй като Amazon наистина има силна екосистема и там, където говорим за това, в което един 7-инчов таблет е силен, т.е. четене и визуализиране на някакво съдържание с leisure насоченост, т.е. книги, филми, клипчета и прочее, Amazon имат много силна и много добре изградена екосистема и в този ред на мисли Amazon имат какво да представят наистина добре оптимизирано. Докато Nexus малко изостава. Това, което си говорихме, проблема с апликейшените по принцип за Android. Нали, че това ще излезе разтегнато, онова ще излезе в такова квадратче и прочее, и прочее, и прочее. В Amazon тези неща ти знаеш, ти си купуваш Kindle, защото ти си вече или принципно си фен на екосистемата на Amazon, тебе те кефи да ползваш на Amazon книгите, ти знаеш, че Amazon може да ти представя страшно много филми, страшно много неща. И в този ред на мисли, нещата за Amazon работят малко повече отколкото за Nexus, но от друга страна, нали, iPad mini в същото време буквално го штурмува този фронт и ти казва, ето всички неща оптимизирани благодарение на това, че ние имаме iPad 2, защото нещата са оптимизирани за тази резолюция при нас по принцип и нещата отново за пореден път просто работят. Знаеш ли къде е тънкият момент? Тънкият момент е там, че Amazon имат приложение за iPad, на което всеки, който има iPad, може да чете абсолютно всички книги, които си е купил от Amazon. А обратното го няма. В смисъл, аз ако си купя Kindle, не мога да играя не мога да играя Bad Piggies, примерно, или там някакво приложение, което някаква игричка за iPad. Не мога да си слушам музиката, която съм си купил в iTunes. Просто Apple заграбват от малкия пазар, който е останал на таблети. Те пускат iPad mini и го вършават и аз лично не виждам Nexus 7, Nexus 10 или Kindle, който и да е номер. Не го виждам като конкуренция на iPad, което е много, много, много тъжно, защото все още Amazon и Google не са намерили и Samsung и който е друг не са намерили пътя, по който да конкурират iPad. Това е пътя да направят един много стабилен таблет, за който да имат много стабилен съпорт, да имат специфични апликейшени. Идеята е да се конкурират с качество, не с цена. Те в момента това, което правят, се конкурират с цена. И качеството на заден план. В смисъл, че горе-долу ставаме, не сме горе-долу iPad. В смисъл, че е почти също. Обаче въобще не е също. В крайна сметка. Опитваш го, използваш го и виждаш, че не е също. Нали, изляло те ефтино, обаче
замисляш се, че по-добре да дадеш още примерно $200 и си купиш нещо, което следващите 2 години ще е най-добрият таблет. Или почти най-добрият таблет. Не нещо, за което си направил компромис, ама горе-долу става, нали? Ще свърши някаква работа. Не е това целта на цялата работа. Според мен целта на Амазон в случая, нали, като мръдне малко по-встрани, целта на Амазон е не да откраднат потребителите на Apple, а да загравят всички от нея хора, които все още нямат таблети. И Първи таблет. точно за първи таблет, да. Да, първи таблет. Точно. Защото това е наистина интересния пазар и там цената може да играе много повече фактор. Защото Амазон в крайна сметка наистина имат какво да представят като екосистема и Амазон могат да дадат много неща. Амазон са много сериозен доставчик в крайна сметка на веб услуги. И native applicationите на Амазон са доста сериозни, тези, които са за Kindle HD примерно. Те естествено си имат своите клонинги в другите платформи. Имат като iCloud имат си някаква тяхна версия, нали? Имат Амазон... Амазон имат всичко, в действителност. Да, имат си някаква облачна така услуга. Смисъл... Амазон имат най-сериозната облачна услуга. Да, смисъл... Тяхната е най-сериозната. Те предлагат наистина най-сериозните облачни услуги. И нали, тук говорим вече и за PC, и за производителност в света, но мисълта ми е, че Амазон и въобще 7-инчовите таблети се целяха към сегмента, който не беше сигурен дали искат таблет, но заради това, че таблета е ефтин, бяха склонни да си го купят. И това беше целта въобще, тъй като очевидно в 10-инчовия сегмент няма борба. Там просто Apple са абсолютен доминант, там няма кой да им се опъне по application и там няма кой да им се опъне по екосистема. Но в 7-инчове имаше свобода на действие и там нещата започнаха да се случват. И според мен това е много интересно, че Apple го усетиха в този момент и го усетиха, че има потенциал. И факта, че Apple направиха 7-инчов таблет, нали, в спектъра на 7-инчовите таблети, според мен е много хубаво нещо и това само ще допринесе за крайния потребител и ще помогне наистина за конкуренцията и нещата да върват напред. Аз лично, между другото, не вярвам, все още не вярвам в 7-инчовия форм фактор, в вида на 7-инчовия таблет, като нещо, което може да е по-добро от 10-инча. В смисъл, че както винаги производителите не бяха сигурни дали потребителите имат нужда от такова нещо, обаче оказа се, че 7, там между 7 примерно и 8 нещо инча има такъв сегмент и хората го търсят. И Apple, както винаги, изчакаха малко, видяха, че има нужда от такова нещо и го създадаха. И най-вероятно ще е по-добро от останалите и пак са номер 1. Така се случва, смисъл. Така се получава. Значи, стенлите мислиш, че с Apple, с iPad mini рискуват някакво и опитват някаква нова ниша? Не е риск. Не мисля, че опитват нещо ново. Те установяват стандарт просто. Те просто установяват стандарт. Те казват това, което беше в 10-инчовите, ето ви го в 7-инчовете. Ние сме доминанти в 10-инча и ви даваме стандарта в 7-инча, ако искате да се борим. Те не казват, ако искате да се борим, те казват, ние сме най-добрите. Нали? Но точно. Според мен Android света просто ще го приеме като давайте да се борим и това е хубаво за крайния потребител. Аз мисля, че точно с 7-инчовия, нали 7,9, извинявам се, инчовия. Това не е 7-инчов таблет. Което е 8-инчов, между другото. Това не е 7,9-инчов таблет и тук, честно, Стив Кук в ония прословут конференс кол, Тим Кук, извинявам се, той толкова се опитва да е като Стив, че вече не знам, но Тим Кук в ония прословут конферентен разговор, в който обяви някакви неща, които не знам откъде му хрумват, но тези конферентни разговори за пред инвеститорите винаги са някакви потресаващи, може би защото инвеститорите в крайна сметка не ходят по ивенти, нали, да слушат какви глупости говорят там. Те винаги са публични, което е най-интересното. Да. Всъщност, но в крайна сметка Тим Кук наговори такава купчина неща на този конферентен разговор. Аз му станах фен и даже го твитнах наскоро, че той упорито явно е решил да се състезава по изявления с Балмър на Microsoft и това ще донесе една нова, много по-забавна случка на всички нас.
Не, Пич, Тим Кук бяха го питали какво мисли за Microsoft Surface. Нали, за таблет. Не, аз говоря за И iPad той- mini. Аз говоря за iPad mini, където той каза това е един съвсем нов продукт, който не е като другите 7-инчови таблети. Всъщност това не е 7-инчов таблет, 7,9. Извинявай. Размерът има значение, в крайна сметка. Има значение, да, ама... 0,9 инча е голяма разлика, между другото, като замислиш. 0,9 инча си е сериозно. Да, около 12%, между другото, ако трябва да сме точни, но факт е, че окей, ти ми се бориш за инчове, но в същото време резолюцията ти е по-ниска, така че кажи ми с какво точно, като ми говориш за инчове и за screen real estate, кажи ми какъв повече screen real estate даваш при положение, че като сметнеш резолюцията и работното пространство, всъщност ти даваш по-малко. Пичо говори булшити, в смисъл, окей, продуктът е хубав, продуктът е страхотен, но аре спести ги тези булшити наистина, защото тези неща излизат в публичното пространство и така както се подиграваме на Балмър, като говори някой друг, било той от Apple булшити, ами да, това са булшити, независимо, че си от Apple, пич, смисъл, съобразявай се малко, Булшитите продават накрая, в смисъл без майтап. Това ме навежда на друга тема, която щехме говорим за нея, а именно Apple в новото време. В смисъл Apple след Стив Джобс и Apple по времето на Стив Джобс. Вече имаме достатъчно факти, които да говорят за разликите. Според мен Apple доста променят политиката си, която беше до момента. И не знам дали за добро и за лошо. Със сигурност първоначално ще им за много добро, понеже те си увеличат печалбите главоломно, въпреки че акциите да им спадат. Аз съм сигурен, че ще стигнат доста големи върхове следващите 6 месеца, да, купой. Но истината е, че в дългосрочен план Apple, точно това, което иска да кажа е, Apple става компания с доста разводнени позиции относно продуктите, нали, таблет, какво представлява таблет? 7,9 инча ли е, 9,7 инча ли е? Какво е iPhone? 16 по 9 или 3 към 2? Мисля, че те в момента с цената на печалбата пускат варианти и се опитат да напипат точно пазара. Но истината е, че от друга страна потребителите в момента се намират в такава ситуация, че те ще купят всичко, което Apple пусне. В смисъл, Apple пробва, пуска някакъв рисков продукт, какъвто iPad mini. Той се купува адски много, защото е ефтин. Той е $330. В смисъл, ефтин е сравнен с всеки друг нов iPad. Но това не означава, че това е правилният път. И от тая гледна точка, според мен, Apple в момента е в много голям кръстопът. И може би следващите 1-2 години ще бъдат много главоломни и много ще се проличи Apple точно като компания. Дали ще стане мейнстрим, дали ще стане обикновена компания от към тия продукти, които има в момента, защото ако до година обяви някакъв нов революционен продукт, мисля, тотално ще се променят нещата, но ако продуктите останат както в момента, лаптопи, таблети, телефони и настолни компютри, и ако Apple продължава със същия дух, според мен риска е много по-голям. Според мен лично в това, което ти казваш като продуктовата им стратегия, въпросът долу-горе се е поизчистил вече след последния ивент. Точно Apple очевидно залагат от една страна на диверсификацията, нали, на запълването на пазарните ниши. От друга страна те очевидно залагат на иновациите по посока производителност и екранна технология, тъй като Retina дисплея вече очевидно се превръща в все по-сериозен кост за всички техни продукти. От друга страна видяхме в
техния ивент, колко много се говореше за A6 чипа, за това колко много е по-производителен, за това как в комбинация с ретина дисплея нещата работят или как си едиш то си. Очевидно това е пътя, който те са си избрали. Това са нещата, които те са решили, че ще са ключови за близките години. Нали? В крайна сметка говорим за средносрочна стратегия. Дългосрочна стратегия в технологичния свят никой няма да ти я каже. Тъй като всеки си има някакви идеи, ще пробва тук, ще пробва там, нали, което клъвне. Нали, което го приеме по-добре потребителя, тъй като това е изключително страшно динамичен пазар. И тук, ако отворя една скоба, наскоро попаднах на едно интервю, между другото, по CNBC с Доналд Тръмп, който беше запитан директно, нали, дали би си купил акции на Apple. Нали, в крайна сметка Доналд Тръмп може да е такъв или онакъв, но никой няма право да му каже гък за нюха му за правене на пари. Да, говорим за наистина сериозен играч. Може да е какъвто и да е, нали, от грозен капиталист до долен силендур или какъвто и да е, но никой не може да му каже нищо за нюха му за правене на пари и много ми беше интересно това, което той каза по отношение на Apple, че си е мислил, нали, последните години как той ще купи акции на Apple тук и там, но в действителност не е намирал подходящ момент, защото акциите на Apple не са спирали да растат. Има огромен хайп. Имаше огромен хайп, нали, той още го има. Не точно. Имаше огромен хайп около Apple и очевидно акциите им просто не спряха да растат. Между другото, попаднах на статистика много интересна, че за последните 10 години акциите на Apple са реализирали растеж, забележи, от 8000%. 8000%. Това е потресаващо. Това... 80 пъти, толкова. 80 пъти. Да. Това надхвърля всякаква идея за балонизиране. Нали, в финансовия свят. Тук вече отваряме, нали, друга тема на разговор. Но мисълта ми е да се върна на това, което той каза, е, че Apple си създадоха такъв облик, че от Apple се очаква във всеки един момент, във всяко едно тяхно събитие, всяка една тяхна изява, те да правят някаква страхотна иновация. Просто това е облика, който те си създадоха. Да, именно. Но това е облика, който те се създадоха и хората очакват това от тях. И последно време, особено след като Стив Джобс почина, се случи така, че имаше транзит, нали, имаше преходен период, имаше период, в който не беше много ясно какво се случва. Вече има някакъв изграден план, но въпросът е дали наистина това удовлетворява пазара. И факт е, че акциите на Apple в момента се хлъзгат надолу и не е случайно. Нали. Има една много популярна максима, че финансовите пазари изпреварват събитията от порядъка на 6 месеца. И след обявяването на iPad mini, аз тогава го следих много внимателно по CNBC, фактически се случи така, че след обявяването акциите тръгнаха отново надолу. Нямаше сериозен растеж, т.е. пазара по някакъв начин не отразява положително нещата, които се случват. За мен ще е много интересно, нали? Надявам се, след като Apple представиха толкова много неща последните години, това да се окаже грешно. Нали? Има колкото искаш, примерно. Но ще е интересно да се гледа определено, ще е интересно да се гледа и в момента наистина се дигна доста повече мизата. Това е моето мнение. Замисли се, че след Стив Джобс, нали, следващата вече ера, така да се каже, в Apple, нещата се промениха доста. В смисъл, че те вече не бързат, нали, да направят някаква иновация, да рискуват, да направят нещо ново, да видят какво ще се случи. Те изчакват да се случат нещата, да видят примерно 8-инчов, нали, таблет как върви. Окей, има нужда от такъв, ще направим ни такъв, най-добрия ще е, добре. Обаче го пускат след като видят какво се случва, нали, след като видят, че има нужда от него. Да. Също се случва с телефоните. Изчакват да видят, добре, 4 инча вече има нужда, добре, ни влизаме с 4 инча. В смисъл, те вече не са тия, които водят нещата, а са тия, които следват, но с нещо по-добро от другите. В смисъл, че изчакват. Стив Джобс обявяваше тенденциите. Да, Стив Джобс обявяваше тенденциите, а сега те не създават тенденции, а изчакват да видят другите какво създават. Движат се с тенденциите. Да, движат се с тенденциите, но го правят по най-добрия начин. В смисъл, че
Не рискуват. Не рискуват по никакъв начин. Според мен с iPad mini те не рискуват. Те видяха какво искат хората и им го дават. Аз така мисля. Според мен Apple все още е в някаква нереална позиция, защото това не е реално. Те са в позиция, в която марката им и продуктите им, те ще се купуват въпреки всичко. В смисъл, може шеговито да е, но всички сме гледали на Letterman ли беше или на... Не, на Джимми Кимъл. На Джимми Кимъл е... Да. Той пича... Защото където показва обикновен iPhone 4 и го казва това е новия iPhone 5 и хората. О, да, страхотно. Да, пича се прави безумно тъпи анкети, които са мега нагласени от 100 души, нали, изкарват 10, които са... Въобще не знаят кой е iPhone и Apple и така нататък. И си прави смешни анкети, защото, но има много голяма истина в думите му, че Apple все още пробват да пускат продукти, в смисъл, дали ще има нещо, което хората няма купуват. Защото буквално е така, Apple е премиум марка, те продават над средното за пазара като цени и въпреки всичко продават най-много от всички. Въпросът е, че те могат да се позволят още доста дълго време, месеци, година, не абсолютно могат да се позволят да правят грешки. Според мен не рискуват. Те нищо не рискуват Apple, човек. Те използват рецепти, които са изпитани. Никога не рискуват след Стив Джобс. Да не след. Какво са рискували? Какво са опитали така насляпо да видим дали ще тръгне или не? Всичко е изпитано на рецепта. Кажи ми един продукт техен, който са рискували след Стив Джобс. Според мен е първо тук, че Алек е много прав това, че те не рискуват в продуктовата стратегия и второ, че това, което ти казваш, от една страна е вярно, но това е вярно само в краткосрочен план, защото в дългосрочен план, като погледнеш, окей, имаш един изпитан бранд, който работи. Имаш го утвърден технологичен бранд. Но такива брандове са имало, падали, са дигали. Погледни Microsoft. Погледни Microsoft. В смисъл, Microsoft са и Uber бранда в технологиите. Но ето, че Microsoft имат проблеми и те в момента са struggling. Те в момента се борят. Те се опитват всякакъв начин да си върнат някакви позиции. Apple са били там, в момента са на върха. Колелото се върти, няма как да знаеш. Xerox. Помниш ли? Някой помни ли Xerox? Деца са били номер 1, просто са били уникални, най-добрите, правили са страшни неща. Някой помни ли Xerox вече? Да, кръговрата на живота, нали, една компания днес е на върха, утре не е. Аз съм сигурен, че ще дойде времена, в които Apple ще се върне на това аутсайдерско положение, което беше преди години. Но... Да, я го повтори това, че не се чу. Днеска си назад с парите, утре с напред с краката. Не? Продължавам с промените в Apple, които се случиха покрай целия ураган в щатите. Значи едни се евакуираха, други нямаха ток, трети нямаха вода, четвърти нямаха къде да спят, пети колите им ги смазаха дърветата, но факт е, че Apple е така от нищо излязаха с изявление, в което казват Скот Форестъл, дългогодишният ни разработчик и шеф на отдела за мобилната ни операционна система iOS, от януари месец до година напуска. И това стана всъщност по-голяма новина и от Nexus, и от Windows ивента, и от всичко останало. Според мен лично решението е доста политическо и плод на прехода, в който се намират Apple. Apple, както знаем, са под сравнително сериозно напрежение, нетипично за тях последните години. От една страна
от чисто продуктова гледна точка, нали, това, че лаунчват нови продукти, искат да влязат, това, което говорихме по-рано, нали, да влязат и да уплътнят пазара на таблетите, вадейки доминиращ продукт, нали, в 7-инчовия сегмент. И от друга страна, чисто патентните проблеми и делата, които имат с Samsung и факта, че имаха проблеми с версията на iOS, новата с картите, особено една от силните спекулации беше, да, нали, iOS 6, една от много силно тиражираните спекулации беше това, че е отказал да подпише извинението. В смисъл, принципно е трябвало той да го подпише, но е отказал и в крайна сметка това е стигнало до Тим Кук, който го е подписал, но го е наковал него след това персонално, като виновно лице вътрешно. Да, версия. Отново версия. Другото, което се тиражира доста е, че бидейки през годините много близък с Стив Джобс, той е приел част от неговите менеджерски практики, които, както знаем, нали, всеки, който се е занимавал с някакъв тип менеджмент, не би ги нарел най-добрите менеджерски практики и се разминаваха за Стив Джобс, просто защото беше Стив Джобс. Нещата са, каквито са, нали, няма какво да се лъжем. Стив Джобс в много отношения беше изрод, но чисто като менеджер, но от друга страна беше продуктов гений, така че всичко, което той казваше, бидейки вижендари, му се разминаваше и вървеше чудесно. Така че това бяха част от нещата, които, нали, Стив Джобс, когато излезе и каже нещо, че е абсолютен шит, това е Стив Джобс, така че нещата явно наистина са шит. От друга страна, когато излезе някой друг и каже, че е абсолютен шит, защото е прекарал да е години с Стив Джобс, ти не си Стив Джобс, така че просто натрупва негативна енергия. И много хора са на мнение, че точно Стив Джобс и Скот Форестъл, който официално беше обявено, че не пуска Apple, в смисъл, лично от към графичния интерфейс, те са двете личности, които до момента са били за различния облик на iOS. В смисъл, едното приложение има кожа с шевове, другото приложение има дървени текстури, третото приложение има като цяло това, т.е. скевоморфизъм, който много дизайнери го мразят в iOS, той е изразен с максимума си, просто всяко едно приложение е тотално различно от другото и всички тия хора са на мнение, че Скот Форестъл и Стив Джобс са били поддръжници на това течение. А с тая голяма промяна в Apple, стана ясно, че Джони Айв, който е индустриалният дизайнер на Apple, в смисъл, който отговаря за хардуер и за външния вид на продуктите, той от сега нататък ще отговаря и за софтуерния вид. В смисъл, той ще отговаря за вида на приложенията в бъдещите софтуери на Apple и много хора приемат това като много, много голям шифт в цялата политика на Apple и много хора очакват, че примерно iOS 7 ще бъде коренно различен продукт, че ще бъде като вид коренно нов и както и да е, и смисъл Android в момента определено е доста по... Най-малкото като външен вид е доста по-унифициран от iOS. И много хора твърдят, че това е всъщност нещо добро, което се е случило на Apple. Не знам, Алек, ти на какво мнение си? Точно това се чудя в момента, дето казваш, чудя се как, по какъв начин точно с iOS 7, нали, как точно ще се развият нещата и как, на къде точно се развият. В смисъл, че имаш нещо, което е, нали, почти перфектно. Нито един потребител не се сеща, освен, нали, Maps, нали, Apple Maps, никой потребител не се сеща как ще подобрява примерно calling application или messages application, те са перфектни. Или примерно който и да application. Всеки е много добър, просто не знам как се подобрява. Освен да вземеш нещо от Android, нали, или от някоя друга платформа, да откраднеш, да го направиш по-добро, не знам как точно се развива тук нататък.
Ти мислил ли си за себе си, нали, как ще изглежда iOS 7? Какво ще има за според тебе нещо ново? Наистина iOS в момента е толкова добра операционна система, благодарение на Скот Форестъл, на човека, който в момента Apple уволнява. И наистина всички плодове, които в момента те са събрали, не са резултат на 1 или 2 години от неговата работа. Те са резултат на неговата работа още от времето на Next. В смисъл, от времето, когато преди да има iPhone, Скот Форестъл е работил с Стив Джобс. И интересният момент е, че тая промяна в Apple по-скоро е промяна към нещо ново, а не към промяна на нещо сегашно. В смисъл, от сега нататък всичко, което Apple пусне и направи, то ще бъде... Не мога да кажа дали ще е за по-добро лично от дизайнерска гледна точка. За мен ще бъде по-добрия вариант, ако iOS има някакъв по-унифициран вид и по-запомнещ се, смисъл от приложение до приложение, разликата няма да е толкова голяма, колкото е в момента. Но като цяло не мога да кажа дали успеха на операционната система, дали е на база на това, че да погледна от друга страна. Windows Phone 8. Окей, тухлички, цветни квадратчета, нали, персонално за всеки един потребител телефона му изглежда супер уникално, нали. Тук има снимка на моя приятел, там има снимка на твоя приятел. Много е уникално. Окей. Но за мен наистина плюса в цялата работа и в операционната система е, ако ти можеш на пръв поглед да направиш разлика между контактите си, в смисъл отваряш приложение за контакти, отваряш календара, отваряш YouTube application, отваряш браузъра, в смисъл, ако можеш за секунди да направиш разлика между всички тия приложения, за мен това е по-добро, отколкото да ти изглеждат по един същ начин, както е примерно в Windows 8. И ако Джони Айв наистина в новата си роля като софтуерен дизайнер, не само хардуерен, ако той внесе някакъв общ дизайнерски език в приложенията в iOS, аз лично не знам дали това ще е за по-добро. Няма как да избягаш от пазара. iOS като операционна система, колкото и да съм фен, има доста големи проблеми в нея, които са нелогични. Примерно, недопустимо е иконките да са все още статични и да не отразяват в реално време информацията, която представляват. Примерно, иконката за application за време, тя винаги показва 23 градуса. Другото е иконката за часовника, показва 10:15. Иконката за времето показва 10:15 винаги. Календара е единственото нещо, което се сменя в iOS. Което е пример за това, че може и другите, да, че е възможно. Иконката за времето показва 10:15 точно заради това, че всеки един продукт е на пресконференция, която почва 10 часа, те обявяват нови продукт 10:15 и точно заради това иконката е 10:15, но няма потребителска логика в това. В смисъл, много хора и критикуват за това, че в сравнение с Android, iOS нямат уиджети, нали, такива по-динамични иконки, да речеш, или квадратчета, които да се появяват и да динамично да се сменят, както в Windows 8. Но за мен реално това е проблем. В смисъл, не е толкова проблем, че ги няма, а е проблем, че това, което го има, то е някакво скевоморфично, че не е реално. В смисъл, едва ли е толкова трудно да направят тия иконки, нали, на часовника или на времето да се сменят динамично. Сигурен, че в следващата версия това ще го има. Аз съм абсолютно сигурен в това. И аз си мисля, че е възможно да го има. Аз не съм и не мисля, че ще изглежда точно по този начин. Ще са го хванали, ще си го подобрили доста, ще го обявят за най-добрия си продукт в своя клас, но като цяло най-вероятно ще има, да, смисъл такъв, че... Иконките в следващата версия, според мен, на iOS ще са нещо като уиджети.
Нещо между иконки и уиджети ще са. Няма друг вариант. Това беше, което представиха BlackBerry с BlackBerry 10, между другото. Не, в смисъл, факт е, че всички знаем колко са под вода. Мисълта ми беше при тях, това беше интересно, нали, те направиха точно тая комбинация, иконки с нали, push notification tile widget, което е готиното. Въпросът е колко ще успеят да го направят до януари месец, както и да е, нали, връщайки се на iOS. Да, определено, мисля, че започва се повече. iOS вече не е онова революционно нещо за мобилен телефон, хората го познават и когато видят нов модел, страхотен, невероятен, обаче реално вътре всичко е същото. Това съответно сваля хайпа и това вреди на Apple, т.е. ако те искат наистина нещо да направят, има една година. След това може би вече даже ще е по-късно, защото за една година ще изтече много вода, ти сметни колко флагшипа ще излязат. Ако те не се разцъкат нещо на софтуерния фронт, според мен Apple ги чакат проблеми още. Точно това беше и проблема при мен да реша дали да си купя следващия iPhone, нали, iPhone 5. Понеже от към софтуер, аз имам iPhone 4, не 4S, 4. Имам iOS 6 на него инсталиран и не виждам софтуерната разлика, която ще ме даде толкова голямо предимство, нали, да имам следващия телефон на Apple. Да, чисто хардуерно, то е може би най-доброто нещо, което в момента съществува в класа си, но от към софтуер и хората, които писаха ревюто за iPhone 5, в смисъл го изтъкнаха това, че софтуер е нещо, което започва да изостава. И от тази гледна точка, наистина, може би решението да се уволни Скот Форестъл, може би е правилно, може би е риск, но е правилното решение в правилния момент, в смисъл, защото хората искат нещо по-различно и Apple прави стъпките, за да им го даде. Вече е въпрос на време да видим дали това ще е правилната промяна или ще е просто промяната, която ще ги задълбая още повече. Значи, понеже 16 пъти записахме едно и също нещо и се оказа, че то не се е записало, приключваме втори епизод на iBlog подкаст с мнения, с мнения за Twitter, понеже и аз, и Станимир, и арменския поп прекарваме доста голяма част от времето си през деня в Twitter. Бих искал за финал всеки да сподели мнението си за тази социална мрежа и най-вече за нейната форма в България. Лично аз се кефя на Twitter заради това, че се запознавам с много нови хора, които имат сходни интереси с моите, но в същото време нямам шанс да срещна по улиците или в някакви общи мероприятия, в смисъл повечето са извън страната, в различни държави, но се кефи се, че си пишем с такива хора, кефи се, че те ми отговарят, кефи се, че те се кефят на нещата, които аз правя и се кефя, че аз се кефя на нещата, които те правят. Хейтерите вече не им обръщам внимание и това е от мен като цяло. В смисъл, Twitter за мен е място, което може да извлечеш само позитивни неща, ако си настроиш листа както трябва. Да кажем, че не съм на точно същото мнение като Павката. За мен тук съм съгласен, че Twitter ти дава възможност да срещнеш хора, които в ежедневието си не можеш да ги срещнеш. За съжаление, в България ситуацията е така, че властващия менталитет е много специфичен и ако ти имаш някакви интереси, но живееш тук,
за теб е много трудно да ги преследваш на местно ниво, така че ти трябва да търсиш някаква среда и някакво влияние по малко по-различни, нека да кажем, канали. И в този ред на мисли Twitter ти да абсолютно страхотна възможност ти да се докоснеш до малко по-инако мислещи и до наистина по-различна сфера на влияние. Ако трябва да говорим за българския Twitter в частност, хора, наистина спрете с Инстаграма, ограничете се малко, спрете котките. Честно, няма нужда да знаем всеки един момент къде сте, само защото сте ти вързали Foursquare и трябва всички да знаят в Twitter, че имате Foursquare. Ако имате Foursquare, т.е. да намирате други хора в Foursquare, няма нужда в Twitter да знаят какво се случва в Foursquare ви. Сериозно, няма нужда. Get a life. Знам, че ви е скучно в офиса, но за Бога, послушайте ми хейта. Ще се почувствате много по-добре след това, като си намерите хора по интереси, а не хора по скука и вижте това и вижте онова. Давам ви арменския поп да ви сипе финалния черпак. Пълни глупости в Twitter са най-готините хора, най-големите пичове и сте много яки, честно. Още не ги слушайте тия тук хейтери. И само Джена. Само Джена? Не. Джена не е така, въобще не е хубаво. Да, знам. По-големи сте от туфта между зъбите на Джена, обаче не ги слушайте тия хора. Въобще знам, че си големи пичове, в обедната почивка ще отидете в бизнес парка, там да си хапнете. Да, спокойно. Излезте, хапнете си, снимайте го, качете го и въобще да не бъде без за никой, разбирате ли, защото ви сте много големи. Не, като цяло да бъдем по-сериозни, нали? Твитъра като цяло е готино нещо. Събираш с някакви пичове, никой не си ги виждал. Мислиш, че са много яки, както те си мислят за тебе, че са много як. Продължаваш си в същия дух. Виждат се, не, по-добре никой не се виждат и продължават да мислят, че си много як, защото виждат се, иначе всичко се проваля. Затова стоите вкъщи, твитвате си, продължават си така и сте си и в офиса задължително си твитвате без да види шефа и си продължавате така, докато вълнят или докато си мислите, че сте най-големия. Общо взето, Twitter е много хубаво нещо. Всички сме щастливи. Така. Това беше втори епизод на iBlock подкаст. Очакваме ви през месец декември, когато дядо Коледа ще обясни коя операционна система е по-хубава. Ще донесе на всеки по един iPad mini, обещаваме да не натискаме толкова много копчета да изключваме на микрофона, защото този път го натиснахме 10 пъти и честно записахме 3 подкаста, докато купим един. Между другото ще ви Инстаграм на Коледната си ЛХ. Уау. Да, наистина, в смисъл това, което го слушате, е поне трети вариант на това, което записахме. Не го записахме, но това магията на Apple продуктите, в смисъл, it just works. When it works. Чао. The end is coming down, it's plain to see. This Sunday morning is telling me to let things be. My body's aching, I'm sick and tired of singing tunes. No point in making the alcohol